Допълнителни ограничения налага БНБ за отпускането на ипотечни кредити за домакинствата. Търговските банки ще финансират не повече от 85% от стойността на жилището, а месечните вноски ще бъдат до 50% от месечния доход на кредитополучателя. Централната банка налага и максимално ограничение от 30 години за срока на заема. Новите изисквания ще се прилагат от 1 октомври тази година, посочват от БНБ. Мерките са следваща стъпка от политиката на регулатора за оценка на рисковете в кредитирането, като се отчита, че продължава ускоряването в отпусканите кредити и през второто 3 месечие на годината.